Лазаров ден е названието на християнският празник, който носи името на Свети Лазар. Името му е символ на здраве и дълголетие. Всяка година този празник се празнува на 8-я ден преди Великден. Това е причината Лазаров ден да се пада всяка година на различна дата, но винаги в събота. Традициите повеляват на Лазаров ден да се откъсват зелени върбови клонки, които на следващия ден се закачат на вратите. Младите жени набират цветя за венци, които оплитат на цветница. Момите, наричани лазарки, се събират в дома на една от тях и украсяват главите си с върбови клонки. Обличат се в традиционни фолклорни носии. След това започват да обикалят по къщите из селото, пеят обредни лазарски песни и благославят за здраве, щастие и берекет. Стопанинът на дома ги дарява с яйца, пари, плодове и дребни подаръци. В миналото момците от селото са искали ръката на своята избранница на Лазаров ден. Имало е поверие, че момите, които не лазаруват, не могат да се омъжат. Затова момичетата от селата са били задължени да лазаруват. Според народната метеорология, ако на този празник има мъгли, лятото ще е дъждовно. Лазаров ден носи положителни емоции и пролетно настроение. Ние пожелаваме много здраве на всички именници.